Хубаво е, когато децата пораснат и помагат в домакинството, а и не само. Димана приготви уникално вкусно къри, но не успя да оцели пропорциите и остана още количество. И тук мама се притичва на помощ, за да не се яде два пъти едно и също ядене. Имам парче свински джулан, който вкусих с подправки и сега ще си го нарежа на купчета. Слагам го в касерола и отива на котлона с малко вода и мазнина. Ето така го обичам месото с лек загар. Докато месцето се приготвя, стоплям и кърито. Време е да сервирам. Първо слагам къри, после месце, прибавям и още малко пипер, шарен. Най-отгоре слагам смлени печени бадеми. Финала е червено вино. Време е да го опитам. Кърито е супер. Фантазия. Браво на Димана.